Здравейте, аз съм шеф Иван Манчев, а вие гледате Готви с Лидъл. Нашата любима поредица продължава и съм щастлив да ви приветствам в новата ни кухня. Страхотна е! Нямам търпение да ви показвам още много вкусни рецепти и кулинарни тънкости. Днес ще готвим крем карамел. Любима моя рецепта още от дете. Ще ви покажа една малко по-различна рецепта. Ще прибавим лешник, който е леко хрупкав и дава един невероятен вкус на крем карамел. Да се захващаме! Това са ли необходимите продукти и може да ги видите в описанието долу. Първото нещо, което трябва да направим е нашия карамел. Сипваме си захарта, добавяме малко вода. Аз през това време ще си натруша и лешник. Карамела започва да става. Аз, разбира се, му добавям малко масло. Захарта я разтопяваме на средна температура, докато не добие един хубав златист цвят. И като сложихме и маслото, ухае невероятно. Но маслото не се слага в началото, а се слага почти на края. Когато захарта започва да се разтопява, никога няма да забравя рецептата крем карамел, защото на моя държавен изпит, когато завършвах средното си образование за готвач, в изпита ми се беше паднало крем карамел. И получих шестица за него. Ето, започва карамела да става леко кафяв. Трябва много да се внимава колко е кафяв, защото той започва да горчи, ако го изпуснете. Ето, вече е абсолютно готов. И сега го изсипваме в купичките. Сега ще го изчакаме малко да изстине, а през това време аз ще си направя и сместа. Когато чукате яйца, нали, си слагате в купичка, защото по някой път се случва и някое яйце да не е много добре. И затова си го пробвате в купичка и си го слагате вътре. Ето така. След което ги разбъркваме хубаво. А след това прибаваме млякото и сметаната и си слагаме малко ром. Сега разбъркваме хубаво. Ако нямате хубава тел вкъщи, може да си вземете и с миксера да го разбиете. Аз предпочитам, когато правя крем карамела, да го разбивам с тел. Поръсваме го с лешниците. Взимаме си една тавичка. Дрежаме си вътре купичките и сме си загряли вода до около 30-35 до 40 градуса и до половината на самия крем карамел. И сега я слагаме вътре в загрятата фурна на 150 градуса. За около 35-40 минути крем карамелът трябва да е готов. Крем карамелът ни е вече готов и изваждаме го тук. Трябва да изтине около 15-20 минути. Моето предложение е как да поднесете крем карамела е така. Погоре си го пръсвате с малко лешник и накрая му слагате една хубава клонка прясна подправка, или аз в случая слагам мента. Нямам търпение да го хапна, погледнете как изглежда, текстурата му е невероятна. Дайте един палец нагоре за това видео и се абонирайте за нашия канал, за да не изпускате следващите рецепти. Надявам се, че рецептата ви харесва и не спирайте да готвите.